трябва да разбере, че не е в Италия, че стил на игра тук е друг, че в Италия няма отбор като Барселона и че не може да действа по този начин с бетон, както и там. Не, до този матч отбора на Реал Мадрид игра добър футбол в Испания. Не може да се отрече. Изключение на първите 3-4 матча в първенството. Нормално е да започнат по-трудно. Разликата е, аз казах и в началото, че тук Барселона е ясно. Барселона е нивото. И трябваше да се види докъде е стигнал Реал Мадрид за отбора на Барселона. Доста злокобен трябва да бъде извода. Но на фона на останалите отбори в Испания, Реал Мадрид е един отличен отбор. Аз не мисля, че те, освен психологически, трябва да имат други притеснения за мача си, например срещу Валенсия. Да, наистина е така. Всъщност ще погледнем в края на нашото студио и класирането, за да видим, че с тази победа Барселона вече има 34 точки, с 2 точки повече от Реал Мадрид, което е нищожна преднина, според мен. А има и мач на Бернабеу. Ако тръгнем да разсъждаваме за това, че този сблъсък ще реши титлата, аз не съм съгласен. Рано е, защото ето сега в събота на Барселона им предстои гостуване на Осасуна. Миналата година, по същото време есента, те завършиха наравно с Осасуна и загубиха ценни 2 точки. Представете си, че сега се получи нещо подобно. Барселона не успее да спечели срещу Осасуна. Реал Мадрид надделява над Валенсия и отново имаме равен брой точки на върха. Всичко е много променливо в Испания. Барселона има да гостува на неприятни стадиони, да гостува на Вилярреал, да гостува на Севиля, да гостува на Валенсия втория сезон, да гостува на Бернабеу. Все тежки гостувания, които в един момент могат да наклонят везните в полза на Реал Мадрид, но от тук нататък Реал нямат право на грешка. Аз подозирам, че ще се получи повторение миналия сезон, когато двата отбора се натреварваха до последно. Да не забравяме, че на Барселона съвсем скоро им предстои матч с Еспаньол, хита на първенството, градския съперник, вечният враг в Каталуния. Там също могат да се загубят точки. Миналата година успя да спре Барселона в Да, 0-0 направиха. Ако коментираме точки и класиране, да, унижението за Мауриньо и за Реал Мадрид е по-скоро игровата немощ. И разликата в класите, които се показа между двата отбора. Явно, че ще вървят точки за точки. Явно, че ще бъдат близко един до друг до края на първенството в класирането. Но просто философията, за която говорихме в началото на предаването, е вярно, че по-добрия клуб, по-добрия начин на работа явно се оказва начина на работа на Барселона. Съгласен съм, но и Гвардиола не постигна това още с първата си година. В началото той дойде като бивш наставник на Б отбора. Започна с загуба в Номансия през септември 2008. След това завърши наравно, за да се стигне до онзи мега сезон с 6 трофея в една календарна година 2009 и се вижда как всяка една година, всеки един трансферен период, той подсилва състава си с точно определени футболисти. Малко, но качествени, които заемат местата, които иска от тях Гвардиола. Не случайно при началото на сезона много анализатори в Испания се опасяваха как Барса само с 19 картотекирани футболисти, дали ще успее да се справи, дали през зимата контузите няма да окажат влияние. Ето, че с 19 футболисти Барса победи Реал Мадрид с 25 или 26 човека, които са в официалната картотека на отбора. Просто няма да му е лесно на Жозе Мориньо, но от този матч имаме една база, от която ще може да се тръгне напред. Цанко, знам, че въпросът не е много лесен, но има ли нужда Реал Мадрид от нови попълнения през януари? Казвам това, защото Реал загуби с 0-5 и е лесно да се каже за новите попълнения. Принципно, всеки един отбор има нужда от освежаване. Дори отбора на Барселона трябва да търси